Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажем как да си направите Fiction. Това е моят приятел, DG1001. Всеки ден вече щалкия с него, намерих си още един приятел, може скоро да е админ. Виждате го. Ето го, брадара, мъчи се да го бия в кома. Лаги ли, бе? Лаги ли сървъра? Добре. Значи той скоро може да е админ. Харесва ми, значи добре си обродвал хома. Ето, виждате, с Fiction го е защитил. А ако обичаш, можеш да му добавиш фикшена. Добре, в invite вид тавой 734, ето. Без точката. И добре, той сега ще ма invite ни. Виждате, той е защитил тук. В join. Ето, виждате как се влиза. Значи той има invite на с команда наклонена в invite тавой 734. Аз пиша наклонена в join DG 1001. Ето вече you sex off full join into the PPBG. Ето вече мога да ровя по честоите, мога да чупя всякакви такива неща. Той може да ми даде по-висок ранг, мисля, че не мога да клаймвам. В unclimb. По принцип не трябва да, трябва съм you have been to beat модератор, той трябва да напише, за да мога да правя такива неща, той трябва да напише наклонена f mod да води 734. Е, това трябва да напише без точката. Всичко ще го има в описанието. Да, ето вече аз получих една точка значка, това означава, че мога да чупя, всичко вече мога да правя. Мога да крада по честоите, мога да слагам, код си искам да правите, честоите може си ги отварят, обаче се крият отделно. Ми ще сложа локет един плагин, който да не може да отварят всички честоите, защото така е тъпо. И да не сетвате, а да, може да сетните хома на клонена в set home. И ето сега, примерно се надалече и пишете в home. И е тука. И като умрете, тук вас спамва. Напиши в home. Ей, сега тука! Ама то се пише само в хоме. В хоме. Ето. Сама портфата, който имам на спауна. В хоме. Ето пак тук има портва. Да, и това е нашата, така да кажем, подземна къща. Топ. Бо, къде си ти, бе? Сън. Ти си бая навътре в оралда. Баяна вътре в Орал да свикам. В началото има ти кит, има ти кит файтър, който не съм спалил още. Ето го. Кит файтъра. Трябва да направя кит юзър. Кит шутър е за кит, е за стрелеца. Ето. Кит. Кит VIP. Ето го, скоро ще бъде enchant този кит и кит Diamond се взима на колко часа? На 24 часа ли беше? Че на... А, да, на 1 час. Кит Diamond се взима на 1 час. Ще го направя като кит бонус, ще го направя на 24 часа. И... Да, това беше от мен. Как всичките команди ще ги има в описанието. Най-важните команди. И чао.